Ха-ха! Здравейте, потребители на VBOX, на YouTube, на Facebook. Аз съм вашия любимец, Андевич. Сега ще снимам клипче и ще гледам едни въпроси и ще им отговарям. Само си взема стола. Така. Добре, не падне. Така, значи ще има две части, че да е по-яко. Виждате, че съм гледал някакви клипове, понеже гледах страницата и тук влязох. И сега ще влезем в Ask. Къде е другаде? Ask. Баба, снимам клип, да знаеш. Не, вече са... Чай, как беше? Мисля, че беше... Аз Фейсбук. Това е лемка за... Добре, лента. Мисля. Не разбирам от Ask. Въпроси, да. Така. Имаш ли вече... Не, нямам го. Ето това си го прочетете, ако искате спрете клипа и си го прочетете. Да, творческа личност. Рисувам. Да, чакай да отговоря. Да, съм. Творческа. Така. Коя е любимата ти история, която родителите ти са ти разказали? Любимата ми история е, че е имало много хора и мои роднини, дето са имали моето име Андрей. Значи, имам чичо Андрей, дядо Андрей, имам братовчетка Андрея, там много. Най-много... Не бе, ти беше баба. Много обичам като баба ми каза. Да. Че? Умре сега. Така. Как решаваш кой филм да гледаш, като се ударя по главата? Като
се държа по тъпата глава. Бързах се за малко. Затваряли ли се те жгула? Не. Бич. Кога може да оправиш лъжа? Не знам думата оправдаеш. Няма да знам какво означава. Те. Какво? Какво викаш? Извинете ме за малко. Хора не се окори. Да. Те. Колко според теб има перски? Мега, гига, шотгън, много, мони, човече. Коя шигичка да напиша? Какво да напиша? Факов. Няма друго. Как да не сложа това, бе? Те. Кой зеленчук мразиш най-много? Не зеленчук, а всички зеленчуци. Втора част започва. Довиждане от мен. Дайте палец нагоре, да опишете коментари, ако искате се абонирайте за мене. Довиждане! Bye, bitches.